Започват минутите за икономика в ефира на Евронюс България. Ето какво ще видите в предаването. Темите в предаването – колективният Запад и бойкот на руския петрол. Разговор с журналиста и икономист Димитър Събев. Войната в Украина и защо френските фермери преоткриват слънчогледовата култура. Макроекономиста Живко Роев за това колко плащаме за здравеопазване в България спрямо другите европейски страни. Започваме разговора с асистент доктор Димитър Събев, Институт за икономически изследвания към БАН. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Веднага към актуална тема, буквално от днешния ден, 300 милиарда евро пакет от страна на Европейската комисия в битката за бягството от руските енергийни източници. На първо четене, без да имаме, разбира се, конкретни детайли по отношение на тази стратегия, как звучи този план? Председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обяви тия 300 милиарда. Това са много пари. Първия ми коментар, така първото ми чувство е, че още една лъжичка масло в огъня на инфлацията, тъй като Европейския съюз просто така доста създава пари от нищото в помощ на нещо безспорно много важно. Но дали желания ефект ще бъде постигнат, не мога да се гарантира. По принцип, когато видях състава, обявеното на този голям, огромен пакет, инвестиции повече в соларна енергия, да, в енергийна ефективност, в нова инфраструктура, това е чудесно. Така трябва да се постъпва, натам трябва да се върви. И първата ми реакция беше, че ако Европейският съюз успее действително да ги осъществи тези инвестиции за освобождаване от руската енергийна зависимост, Европейския съюз ще го бъде. Възможно ли е обаче това на практика? Това е големия въпрос. И въпрос само на пари ли е? По принцип, това е ангажимента на Европейския съюз. Да се освободим от зависимостта от въглеродни горива. Приети са многобройни документи, има твърде така политически ангажименти, твърде конкретни. И просто сега ще видим дали Европейския съюз е сериозен за думите, които говори. Защото оказва се на практика, че в последните десетилетия чуваме само думи как ще намалим петрола. И когато нещата дойдоха до развръзката, стигнахме до решителният момент и действително ще спечелим не само климатично, но и геополитически, ако се освободим от целия този нефт и газ. Дали действително Европейския съюз ще бъде достатъчно смел? Смелостта единствено по финансови и икономически причини ли би могла да бъде анализирана или всъщност това е един всеобхватен анализ, който следва да направим? Смелостта във всички случаи, да, има и други аспекти, естествено, не са само финансовите, но моя прочит на конюнктурата е, че твърде много е Европа и по-специално произвеждат сърце на Европа, Германия, така свикна с евтиния руски газ. Изнасят Германия дълго време беше най-големия износител в света, вие знаете. Огромен търговски излишък, огромен излишък по текущата сметка. Германия стана кредитор на Европа и сега в момента Европа е така на командното копче на Германия. Цялото това материално благополучие създаде едно чувство на, как да го кажа, на нереалност специално в Германия, Западна Европа. Но заявките за този енергиен преход така или иначе бяха още от преди войната в Украина. Може би тя просто катализира всички тези процеси. Определено е така и ако видим глобалната статистика, енергийната, не глобалната, европейската тотална енергийна статистика, ще видим, че Германия действително е направила някои крачки, сериозни крачки към енергивенде, към техния енергиен преход. Но явно техният постепенен подход с това планиране 50-та, 60-та, 70-та година, лагайки мъчните решения далеч в времето, вече не е приложимо. Тоест имаме един наистина решителен момент, в който Европейския съюз просто трябва да кажеш, ще го правим или няма да го правим. Сега увъртат. Вие виждате, увъртат. Ама тук ще го отложим, ама сега някои могат да плащат с рубли, други не. Не мога да преценя дали това е стратегическо печелене на време или липса на изправен гръбнак.
Оставаме на тази тема, но все пак да отбележим нещо важно. Нефта и петрола и газа вървят почти винаги в пакет, когато ги анализираме. Следва ли да вървят в пакет и всъщност говорим ли за едно гориво, което така или иначе Европа има стимула да се откаже от него и едно такова, което по-скоро ще бъде преходно? Да, те си нефт и газ, то си е устойчиво, върви в пакет. Да, устойчиво съчетание. По принцип, аз лично мисля, че газа няма капацитета да бъде преходно гориво. И ще кажа защо. Първо, той, добиването му е свързано също с щети за климата и за, изобщо за екосистемата. Второ, доставката му по тръбопроводи, както беше досега, е предпоставка за голяма политическа зависимост и за използване на горивото за, като ръчка за манипулация. Аз лично мисля, че след като газа нито може да компенсира така климатичния ефект, нито така може да доведе до един свободен, напълно свободен пазар, защото втечнения природен газ, да, това е един развиващ се, нарастващ пазар, но той все още е малък. По тези две главни причини мисля, че газа не е подходящ. Що се касае до петрола и до руския петрол, Русия не е най-големия производител на петрол в света. Има и други източници. Има и други източници. Естествено, тя е много важна, много е голяма, много е решителна. Но тук в момента идваме до един много ключов въпрос. По принцип, предишните сблъсъци на западния свят, говоря западния като ценности, на западния свят с тоталитарните така, държави и икономики, винаги много се основавал на ценностите и на осъзнатата саможертва. Осъзнатата саможертва, че хората в тези конкретни страни трябва да понесат някакви незгоди за себе си, за да може справедливостта да възтържествува. Готови ли сме обаче сега, през 2022 година, на подобен тип саможертви? Точно за това говоря. Аз не виждам подобна риторика от европейските политици. Не виждам, виждам по-скоро един декаданс. Едно декадентско общество, което така на думи, на риторика е много смело, но като стъпки е бавно. И пак казвам, възможно е това са стратегически обмисления, преценяне на ходовете, но аз като един европеец, наблюдаваш процесите, не съм удовлетворен от ценностното развитие на тези неща. Значи ще има финансови сътресения със сигурност. Да погледнем все пак и към Русия и нейното икономическо състояние. За мнозина това е една държава, която е в процес на фалиране, в процес на изнемощяване икономически. Така ли е на практика? И ако искате и дори погледнато исторически, всъщност изправена ли е до стената Русия? Русия има атомно оръжие и затова дори да е изправена до стената, така тя може да се върне обратно в играта. Ако говорим за това, ще кажа много директно. До този момент световната финансова система взимаше от Русия повече, отколкото и даваше на Русия. Това не говори, че Русия е жертва. Русия съвсем умишлено... Тя се е поставила, може би, в тази позиция. Че тя изнася суровини, взима едни милиарди, 150 милиарда долара годишно търговски излишък. Тези пари отиваха в, знаете къде, в куфърчетата, в олигарси и също и за подкупване на конкретни хора на Запад. Нали? Това е очевидно и няма какво да си кривим душите. Много руски пари се изляха в световните финансови центрове и в конкретни политически партии в Европа и в конкретни политици. Все пак вътрешно-икономически Русия би ли могла да издържи сега на натиска и евентуален наистина отказ, или поне такава е заявката към момента, от страна на Европа, пък и на други търговски партньори? Аз лично мисля, че Русия може да издържи. Това е защото хората там са с така жертвоготовна нагласа, с нагласата за саможертва. Те, така може да кажем за тях, че колкото повече ги боли, толкова повече осъзнават, че са на прав път. Те имат една така мазохистична нагласа. И мога да кажа, че санкциите не са начина, по който да се пречупи руската воля. Кой е начина, ако вървим в тази посока?
имаме този стремеж? Ако имаме този стремеж, натиска е морален и ценностен. Натиска е много ясно Западът, колективният Запад да каже, това е неприемливо и да спре, и действително да спре да прави бизнес с Русия и да има отношение с нея. Сега в момента имам чувството, че за всички тия карания в Европейския съюз долавям тънката усмивчица на Путин. Да, те, нали, много може да не харесат нашата политика, но в същото време те са зависими от нас. Начина по който руската агресия трябва да се спре е единствено морален. Просто Западът, колективният Запад трябва да покаже, че има нещо повече. За да стигнем до там, все пак трябва да излиза и математиката, образно казано, и всички тези стремежи по отношение на изхода от енергийните източници да излизат и в сметките. Абсолютно сте прав. Като икономисти трябва да го сложим това нещо. Ние не можем да витаем в областите. Въпросът е, че сметките трябва да излизат и краткосрочно, и дългосрочно. Тази позиция, която е на Германия, аз мисля, че тя по-краткосрочна. Ще свършат нашите огромни печалби, които ги правим от експорта. Стоките ни ще поскъпнат и няма да можем да имаме толкова голям търговски излишък. Дългосрочно погледнато, сметката ще излезе с по-категорична позиция. И също така, сметката може да излезе единствено, ако наистина приемем, че нашата икономика на Европа е една ВИ икономика, зелена енергетика. Защо ги говорихме всички тези неща за преходите, че ще се отказваме от петрола, че ще пазим климата, ако в един такъв решителен момент не направим нужното? Тоест, чисто икономически, момента е за масирани инвестиции в зелена енергетика, масирани инвестиции в подобряване на енергийната ефективност и в намаляване на нашата зависимост инфраструктурна от логистична от Русия, така че да можем действително да живеем в света, който искаме да създаваме, а не който иска да ни налагат. Благодаря. Димитър Събев беше при нас, Институт за икономически изследвания към БАН. Сега ще направим кратка пауза, след това отново в студиото. И на теб. Ало. Чуваме ли се? Здравейте. Да. Да. Чуваме се. Виждаме се. Има ли вариант да пуснем лампата, защото е леко тъмно? Ако няма вариант, да. Мисля, че ще останам и така окей, но... Не, има, разбира се. Тук на изток е вече тъмно. Дали ще е по-добре. Само да видим кадъра как така? Е. Сега само да кажат колегите. Тя за него ли? Това е рисково. Ако искате пък да я махнем, както кажете. Добре, ами да я махнем по-добре, значи казаха колегите, защото има риск доста да свети отзад и да... Да, да. Окей, без нея. Имаме една минута до началото. Имаме едно видео, което стартира веднага. То е приблизително една минута и веднага след това започваме с теб. Добре.
това са минутите за икономика в ефира на Евронюс България. Войната в Украйна тласна цената на слънчогледовото масло до рекордни висоти. Да видим повече в следващото видео. Войната в Украйна тласна цената на слънчогледовото масло до рекордни висоти. Русия и Украйна са отговорни за 80% от слънчогледа в света. С увеличаването в търсенето на слънчоглед, френските фермери са се насочили към отглеждането на тази култура. Този фермер споделя, че се е насочил към слънчогледа през март в резултат на войната в Украйна и ръста в цените, но го е заменил с други растения заради пестицидите и птиците. Цените тогава са варирали около 300-350 евро, слънчогледът не е бил доходоносен. По-удачно станало отглеждането на други култури, като царевица, зърно и рапица. И за известно време слънчогледът бил забравен. Ако кризата се задълбочи, експертите споделят, че други фермери ще последват примера. Паническото купуване на слънчогледово масло изпразни магазините, а тази нова тенденция за завръщане към растението може да облегчи дефицитите на местния пазар. Насочваме се към следващата тема в предаването. Сега ще разговаряме с макроекономиста Живко Роев. Здравейте и добре дошли в ефира на Евронюс България. Ще разговаряме за поканата и за вниманието. Благодаря ви и за желанието да разговаряме по тази важна тема. Ще поговорим малко повече за здравеопазване, естествено през икономическия прочит. Темата всъщност е продиктувана от един ваш анализ, който е сравнителен на състоянието на разходите в България и в съпоставими държави. Може би в началото важният въпрос. Колко плащаме за здраве сравнено с други държави? Много, малко? Можем ли да го измерим в такива категории? Разбира се, сравнено с доходите на българина, спрямо средното за Европа, е много. Като цяло има няколко канала за плащане от страна на гражданите за здраве в България, чрез данъци към централния бюджет, местни данъци и такси. Отделно има здравноосигурителни вноски, тези 8%, за които говорим. Има и доброволно здравно осигуряване, но за съжаление има и така доплащания, така наречените out of pocket payments или плащания от джоба на гражданите. Това са алтернативни варианти за заплащане, които наблюдаваме и в други държави, да, или само в България? Не, това го има навсякъде в Европа. Въпросът е, че в България това е тези разходи, които правим за нашето здраве и които идват директно от нашия джоб, така да се каже, са като дял най-висок. За съжаление, хем сме най-зле като демография, най-зле като социално-икономическо развитие в рамките на Европейския съюз, а и не, континентална Европа, ако кажем. И заедно с това трябва да доплащаме за така иначе едно сравнително не толкова добро здравеопазване спрямо другите европейски държави. За да дадем конкретен контекст, нека да дадем примери с останалите държави, на базата на които вие правите сравнението. Кои са всъщност добрите модели? Ами не трябва да ходим някъде далеч. Най-малкото може да се огледаме на Балканите. Най-добрият пример, това, което аз успях да установя, е Хърватска. Там модела на организация на здравното осигуряване не е по-различно от нашия. Пак по-голямата част от здравно-осигурителните плащания са за сметка на здравни вноски. Но да кажем, че там през годините, откакто са независими, този дял на разходи от джоба, нали, образно казано, варира около 20%, докато България последните години вече отива около 40-40 няколко на 100%. За Западна Европа няма какво да говорим. Там спрямо различните модели на финансиране на организация на здравното осигуряване. Най-добрите модели може би са Швейцария, да кажем Франция. Разбира се, всичко е в рамките на детайла. Сега може би нямам достатъчно време да разкажа за... Но често, когато се прави сравнение с тези държави, които и вие споменахте, се казва, че там пък финалната стойност на разходите е доста по-голяма, отколкото тук.
много повече се плаща като процент. Така ли е на практика? Имате предвид от... Цялостно погледнато, като процент от доходите, голяма част отиват за разходи за здравеопазване. В това число влизат и тези, които са официални, ако можем така да ги определим, и разбира се тези out of pocket, както вие ги определихте. Разбира се, официалните са повечко, неофициалните са по-малко спрямо нашите параметри. Но ако сравняваме като БВП, България заедно с официални и неофициални плащаме колкото в Западна Европа, да кажем. Средно за Европейския съюз е 8%, да кажем, към преди пандемията или по време на пандемията 2020, по-голямата част от Европейския съюз плащат 8% от БВП за здравеопазване. България официално и неофициално плащаме също някъде около толкова. Само за сравнение, бюджет 2022 година, само бюджета на здравната каса е 6,1 милиарда лева, което е 73% от целия бюджет на държавата за здравеопазване. И това се равнява около 5,7 от очакваното БВП. Но това са официалните, регламентираните плащане и доплащане. Ако приемем, че... Представете си, че ако сложим още... Ако приемем, че тръгнем в посока на трансформация на нашата система, как би могла да бъде извършена тя? Питам най-вече в контекста на това, че това е една относително консервативна система, която трудно се променя, а когато тръгне да се променя, резултатите се виждат години напред. Ами да, знам, че новите управляващи имат идея да въведат диагностично свързаните групи. Този модел, да кажем, на управление на здравеопазването е въведен още преди 60 години за първи път в Америка, тъй като родината на този модел е Америка, един професор от Йел. Но, за съжаление, в крайна сметка към 80-те години се разбира, че този модел не е много продуктивен, не е много, така да кажем, целесъобразен и се заменя с изцяло частна форма на финансиране и на организация на здравеопазването в САЩ. Сега доколко в момента това е добро или не, има много дебати, разбира се. Ние няма как да вървим към този модел, защото сме част от друга традиция, западноевропейската и като цяло континентална Европа. За момента искаме да направим така, че доплащанията, те наречени кешови плащания от джоб, да бъдат минимизирани или пък да станат част от една добре работеща допълнителна застраховка или допълнително застраховане. Допълнително осигуряване, така да се каже. Това допълнително осигуряване може и да бъде като услуга на държавата или може да бъде покрито основно от частни компании? И кой всъщност от двата модела е по-удачен? Разбира се, днешният модел с фондово финансиране, така да се кажем, с монополната позиция на Национална здравно-осигурителна каса, има своите положителни и отрицателни черти и проявления. Аз мисля, че по-добре да надграждаме над доброто, което имаме в момента и да го, така се каже, да въведем и частния елемент с въвеждането на повече частни субекти в рамките на доброволното застраховане и доброволното социално здравно осигуряване. Това е голям дебат. Извън тези 8% хората, казвайки, ни плащаме 8% отделно, ни карат да регламентираме, не регламентираме, да си плащаме още 8%, така да се каже. Ако трябва и допълнително, нали, да се дават чрез застраховки, може би това ще, още повече ще взриви ситуацията. Разбира се, има аргументи за това да имаме заменяне на това кешово плащане с доброволни застраховки или осигуровки здравни. Най-вече това ще донесе по-голям контрол от страна не на външна институция, а на самия клиент. Той ще си прави по-добре сметката, няма да манипулира нито пазара, нито осигурителя, нито държавния бюджет, защото в крайна сметка всеки лев от него за здравето му ще излиза от него и съответно ще внимава да не лъжи, така се каже. Имаме секунди до финала на нашия разговор и ще се възползвам от факта, че вие сте макроекономист, да ви попитам все пак и за общата картина по отношение на глобалната икономика. Намираме ли се в един период
на предрецесия и всъщност колко голяма евентуално ще бъде кризата, която голяма част от експертите очакват да дойде? Ами, аз още при предходната криза, COVID-пандемията, бях от тези хора, които са по-умерени в прогнозите си и даже бях по-оптимистично настроен. За щастие, тези мои настроения се оправдаха. Мисля, че не се случиха най-фаталните варианти на прогнозите. И в този момент аз също оставам оптимистичен. Мисля, че дори да продължи войната между Украина и Русия, световната икономика и България в частност има достатъчно буфери, така да се каже, резерви и сили да се прибори в рамките на това, че поне да се избегне някаква стагфлация, по-сурова стагфлация, което да доведе до понижаване на жизнения стандарт на населението. Благодаря ви. Това беше макроекономист Живко Роев, когато включихме директно онлайн. С това ще сложим точка на минутите за икономика в рамките на днешното предаване. Останете с програмата на Евронюс България.